И в тази вече петта седмица на Великия пост, седмицата на Света Мария Египетска, и тя започна да разказва така. Аз, Свети Отче, съм родена в Египет. Бях на 12 години и родителите ми бяха още живи, когато отхвърлих тяхната любов и се отправих към Александрия. Как погубих девическата си чистота и започнах неудържимо, ненаситно да се предавам на любодеяние, затова без срам не мога и да си помисля, камо ли да го опиша подробно. Ще ти разкажа само накратко, за да разбереш моята неудържима поход. 17 години и повече дори аз върших блудство със всеки срещнат, и не заради подаръци или пари, а защото си бях наумила, че даром повече ще идат при мене, за да удовлетворяват моята поход. Не мисли, че бях богата и затова не вземах. Не, аз живеех в нищета. Често гладна, предях вълна, но непрестанно бях обхваната от желанието все повече и повече да потъвам в тинята на блудството. За мен животът се стоеше в това. Веднъж по време на жътва видях, че много мъже и египтяни и либийци отиват към морето. Попитах първия срещнат, къде отиват тези хора? Той ми отвърна, че отиват в Йерусалим за предстоящия не след дълго празник въздвижение на светият и жълтряш кръст Господен. На мой въпрос, дали ще ме вземат със себе си, той каза, че ако имам пари и храна, никой няма да ме спре. Аз реках, не, братко, нямам нито пари, нито храна, но все пак ще тръгна в някой кораб с тях, а те ще ме прехранят. Ще им плащам със своето тяло. Аз затова исках да тръгна на път. Просто прости ми, отче мой, защото около мене щеше да има много хора, готови за поход. Казах ти, отче Зосима, да не ме принуждаваш да ти разказвам за моя позор. Бог е свидетел. Страхувам се, понеже осквърнявам с думите си въздуха. Оросявайки земята със сълзи, Зосима възкликнал. Говори, майко моя, говори. Продължавай своята толкова поучителна за мене повест. Онзи юноша, продължила тя, като чу моите безсрамни думи, се засмя и отмина. А пък аз захвърлих хурката, която държах в ръце. Забързах към морето. Като огледах пътешествениците, забелязах на брега десетина човека. Те бяха млади и ми се сториха подходящи за моите желания. Другите вече се бяха качили на кораба. Безсрамно по навик се приближих към младежите и казах: «Вземете ме със себе си, може да ви потрябвам?» При тези думи, виждайки безсрамието ми, те се засмяха, взеха ме със себе си на кораба и отплавахме. Как да ти разкажа, човече Божий, какво стана сетне? Кой слух, кой език може да понесе разказа на позорните дела, които извърших на кораба по време на пътуването? Аз ги увличах в грях дори против волята им, и няма срамни дела, на които да не ги научих. Повярвай, отче, ужасявам се, как можа морето да понесе този разврат, как не се разтвори, та да ме погълне жива фада, след като съблазних толкова много души. Но мисля, че Бог очакваше моето покаяние, понеже Той не иска смъртта на грешника, а дълготърпеливо очаква обръщането му. Така пристигнах в Йерусалим. И през всички дни до празника постъпвах както преди, даже и по-зле. Не се задоволявах с юношите, които бяха с мен на кораба, но потиквах към блуд и местните жители и странниците. Най-сетне дойде празника Въздвижение на Светия Кръст, а аз, както и преди, тръгнах на лов за младежи. Като видях, че рано сутринта всички един след друг бързат към църквата, отправих се натам, влязох с другите в притвора и когато настъпи часа на светото Въздвижение на честния кръст Господен, понечех заедно с народа да проникне и аз в църквата. Колкото и да се опитвах да се вмъкна, народът ме отстраняваше. Накрая с много труд и аз окаяната се приближих до църковните двери. Всички безпрепятствено влизаха вътре, а мен Божествената сила не ме допускаше. Отново се опитах да вляза, но отново бях отстранена. Останах сама в притвора. Като си мислих, че това е поради моята женска слабост, аз се смесих с друга тълпа, но стараните ми останаха напразни.
грешните ми нозе се докосаха до прага. Църквата приемаше всички, единствено мене окаяната не ме допускаше. Поставени сякаш нарочно, като многобройни стражи войници, не знай на сила ме задържаше и ето, че аз отново се оказах в притвора. Тъй напрягах усилия 3-4 пъти, но без успех. От изнамога повече не можех да се смесвам с тълпата влизаща. Цялото ми тяло ме болеше от блъскане и ритане и мачкане. Отчаяна, посрамена, аз се отдръпнах и застанах въгъла на притвора. Когато се опомних, помислих си, каква ли е причината, която не ми позволява да видя жълторящо дърво на Господния кръст? Светлината на спасителния разум, Божията истина, която просвещава духовния зор, докосна сърцето ми и аз съзрях, че моята мерзост и моите дела не ми позволява да вляза в църквата. Тогава заплаках горко, редайки себе в гърдите и въздишах отдън душа. Така стоях в притвора и плачех. Като подигнах очи, видях горе на стената иконата на Божията майка и като обърнах към нея телесните и душевните си очи, възкликнах. О, владичице Дево, която си родила Бога в плът, знам, дълбоко съзнавам, че не е чест и похвала за теб той, че аз нечистата и скверната се взирам в ликът и присно Дево, чиста телом и по душа. Справедливо е твоето твоята десна чистота да се гноси и да ме ненавижда мене блудницата. Но чувала съм, че роден от тебе Бог затова и се е въплатил да призове към покаяне грешниците. Ела при мене, изоставен от всички, и помогни ми. Повели да се отворят и за мене входът на църквата. Дай ми да зърна светото дърво, на което с плът е бил разпънат, роденият от тебе пролял своята света кръв, за да избави грешните и мене. Повели, владичице, и за мен достойните да се отворят дверите на църквата, та да се поклоня на Божествения кръст. Бъди ми вярна поръчителка пред Твоя син, та да не се осквърнявам повече с блудство и като зърна кръстното дърво, да се отрека от света и съблазните му и да отида там, където ти ме поведеш, застъпнице за моето спасение. Тъй казах, пообудрена от вярата и убедена в милосърдието на света Богородица, аз сякаш потикната от някого станах от мястото, където се молих и се смесих тълпата, която влизаше в църквата. Сега вече не ме блъскаха и никой не ми попречи да се доближа до църковните двери. Страх и ужас ме обзе, цялата треперех. Като достигнах дверите, преди затворени за мене, без труд влязох вътре в Светата църква и се удостоих да видя жълторящото дърво. Проумях Божиите тайни и разбрах, че Бог не отхвърля каещите се. Препаднах на земята, поклоних се на Светия кръст и с трепет го целунах. Тогава чух, че като че отдалече глас, ако преминеш през река Йордан, ще намериш за себе си пълно успокоение. И слушах тези думи с вяра, че са казани за мен, и през сълзи възкликнах към иконата на Светата Богородица. Владичице, Владичице Богородице, не ме изоставай! Така излязох от църковния притвор и тръгнах бързо напред. По пътя някой ми даде 3 монети с думите: вземи, майко! Аз приех монетите, купих с тях 3 хляба и попитах продавача къде е пътя към река Йордан. Като разбрах коя врата води в тази посока, тръгнах забърза на проливайки сълзи. Тъй прекарах целия ден в път, питайки тези, които срещах, и в третия час на деня, в който се удостиг да зърна Светия кръст Христов, вече по зале слънце стигнах до църквата на Свети Йоан Претече край река Йордан. Помолих се там, после седнах до реката и умих лицето и ръцете си във водите на тази свята река. Върнах се в църквата и се причастих с пречистите и жълтрящи Христови тайни. След това изядох половинката от единия хляб, пийнах вода от Йордан и заспах на земята.